Здравейте, приятели! С вас отново е Виктория Симеонова, родови терапевт. Днес ще ви запозная с закон номер 2 от няколкото основни закони, които така съм ви подготвила като кратки видеа, свързани с родовата система. Първия, така го разгледах в първото видео, това беше закон за идентичността. Днес ще ви поговоря за втория закон, който е закона на свободната воля. Това е много важен закон, защото всъщност според този закон всеки един човек и представител на нашия род има свободна воля. Т.е. има правото да живее живота си, както той сам реши. Всъщност, тук е много важно да отбележим, че за да спазваме този закон, всъщност ние трябва да сме ангажирани единствено с нашия собствен живот. Т.е. да взимаме решения за нашия живот, да правим действия, които са свързвани с това ние да живеем живота, който искаме, по начина по който го искаме. Не трябва да караме хората, особено така нашите роднини, да живеят по начин, който ние смятаме за правилен. Тук също е много важно да не се опитваме да спасяваме някой от нашите роднини против тяхната воля. Т.е. да не го играем спасител. Тези закони са универсални. Те не са свързани само с рода по принцип, за това как да живеем един по-пълноценен и по-осъзнат живот. Но в момента от гледна точка на родовата система, всъщност ние не трябва да спасяваме хора от нашия род, т.е. нашите роднини. Особено против волята им, защото те имат право да преживеят това, което са решили. Независимо дали това е някакъв порок, независимо дали това е някаква болест, независимо дали извършват дейност, която на вас не ви харесва. Този човек има право да живее собствения си живот по собствените си правила. И вие нямате право да се намесвате в това и всъщност да се опитвате и да го промените. Тук също е много важно да се стараем да не правим непоискано добро. Тоест, доброто за мен може да е зло за някой друг, т.е. за някой мой роднина. Също така, от ключово значение е да не съжаляваме нашите роднини. Просто това е една форма на високомерие, в която ние решаваме, че сме над този човек. Когато съжаляваме някой, дали е наш родител, дали е наш роднина, дали е партньора ни, дори извън родовата система, дали е някой приятел, познат, колега и така нататък. Всеки има ресурсите сам да се справи с живота си, с ситуацията, в която се е поставил, иначе нямаше да бъде в тази ситуация, ако нямаше възможност да се справи с нея. Дали ще го направи обаче, това е личен избор. И това е всъщност свободната воля на човека. И ние освен да приемем, нямаме какво друго да направим. Можем да помогнем, когато човека изрично ни е помолил за това, когато ние имаме ресурса, т.е. ще го направим от изобилие, а не от недостиг, и когато искаме да го направим. И всъщност, когато този човек наистина, за да се справи с ситуацията, има нужда от нашата подкрепа и помощ. Тук нямам предвид да сте безучастни, безсърдечни към проблемите на другите. Не, всеки човек, нали, има някои хора, които са по-големи емпатии, съчувстват на хората, но когато не са ви помолили няколко пъти и нямате възможност, не дейте да помагате. Това е непоисканото добро. Обикновено има една приказка, непоисканото добро, нали, се заплаща и се връща. Защото, пак казвам, доброто за един
може да не е добро за друг. И ако за вас едно нещо е добро, не означава, че за вашия роднина същото нещо ще бъде добро. Друго много важно нещо е да се стараете да не се обиждате. Обиждат се децата. А, Това отново е така една форма на високомерие, когато се обиждаме, когато сме обидени, сърдим се, така правят децата. Така че не се обиждайте на вашите роднини, заявете позицията си твърдо, като възрастен човек, а не като дете да се сърдите и да се криете в ъгъла и да се цупите. Свободната воля е нещо, което ние много често нарушаваме в нашето ежедневие, особено към нашите роднини и дори към нашите родители. Сигурна съм, че на много от вас ви се е случвало често да държат сметка на родителите си, защо така са постъпили, защо така са направили, защо не са си изпили хапчетата, защо не са закусили, защо не са вечерили, в колко часа си лягат и така нататък. Това всеки го прави. Въпросът е да се наблюдаваме и да се усещаме. Тоест, когато го правим, да осъзнаем, че не е редно, защото този човек е възрастен индивид и той може да се справя сам с живота си лично негова работа, кога ще яде и спи и ще си пие хапчетата. Така че помислете на този въпрос, ще ми е интересно да видя вашите коментари и да се замислите точно в кои сфери на вашия живот и във вашите взаимоотношения всъщност нарушавате свободната воля на хората около вас. Пожелавам ви един прекрасен и успешен ден и очаквайте следващото видео с следващия интересен закон.